Новите общински съветници положиха днес клетва за встъпване в длъжност. Това стана по време на първото тържествено заседание на Общински съвет Стара Загора, мандат 2015-2019, водено от областния управител Георги Ранов. Имам удоволствието като областен управител да свиквам и да открия първото заседание на Общински съвет Стара Загора при следния дневен ред. Първа точка. В изпълнение на член 32, алинея 1 от Закона за местно самоуправление и местната администрация, полагане на клетва от новоизбраните общински съветници, кметове на кметства и кмет на община. Втора точка. В изпълнение на член 23 от алинея 3 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, избиране на председател на Общински съвет Стара Загора, мандат 2015-2019 година. Предлагам да започваме по дневния ред. На основание член 32, алинея 1 от Закона за местно самоуправление и местна администрация, отначало да постъпим към полагане на клетва и подписване на клетвените листове от всички общински съветници. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Стара Загора и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Новоизбраните общински съветници получиха удостоверенията си от председателя на Общинската избирателна комисия Теодора Крумова. На 25 октомври 2015 година в изпълнение на указ на президента на Република България бяха проведени избори за общински съветници и кметове на територията на цялата страна. На 25 октомври в община Стара Загора избирателите избраха 51 общински съветници и кметове на кметства. За нашата община избора продължи и на 1 ноември, където бяха избрани и останалите 12 кметове на кметства. Позволете ми от името на Общинска избирателна комисия да пожелая на всички общински съветници да бъдат отговорни, мъдри, законосъобразни и да работят в името на избирателя, както и в името на община Стара Загора. След съветниците клетва положиха и кметът на Стара Загора Живко Тодоров и кметовете на 37-те населени места в общината, в които се проведоха избори. Заклевам се в името на Република България. Да спазвам Конституцията и законите на страната. И във всичките си действия да се ръководя от интересите на гражданите от община Стара Загора и да работя за тяхното благоденствие. Заклех се. Пръв удостоверението си получи кметът Живко Тодоров. По-късно в залата прозвуча националният химн на Република България и химнът на Обединена Европа. След това съветници и кметове получиха благословия за успех в бъдните си дела с тържествен водосвет, отслужен от отец Михаил.